Здравей, България! Вълни ездачи препускат необезпокоявано и София. Това стана ясно от видео, което беше публикувано в социалните мрежи. Изглежда напълно абсурдно, но дете язди кон на кръстовището между столичните булеварди Цар Борис III и Тодор Каблешков, оживено, натоварено място. В същото време се оказа, че кобилата Роксана е била отвлечена от квартал Драгалевци. Да, за отвлечене си говорим тук, защото нейните стопани твърдят, че именно Роксана е животното, върху което препускат децата от този клип. Усиротелите стопани на Роксана разполагат с запис на предполагаемите похитители. Румен Бахов с повече подробности в Пълен абсурд сега. Добро утро! Добро утро, Мира, Вики, здравейте. Ако камерата на оператора Георги, доцент Георги Чубански покаже зад гърба ми, ето там, две деца, препускащи върху гърба на Роксана. На Роксана. На Роксана. Да. Струва ли ви се, вероятно, госпожо Валентина Асенова, това? Просто не мога да обясня. Вие сте стопанката на Роксана? Да. Роксана е една красива 3-годишна кобила. Уважаеми колеги, уважаеми зрители, как така? Вие познахте Роксана в този клип, да, с двете деца? Защото на дясното кръче има малко бяло. Да. И е постригана. А няма... на лявото око? На лявото око има белек. Постригана? Да. А защо да. Е постригана? Защото така сме я закупили. Аха. И по това... Тя, Роксана, откъде дойде в София? От Козлодуй. О, Роксана е родом от Козлодуй на всички, които не гледат. А вие взехте Роксана в София защото? Ами защото свекър ми е искал да си закупи кон, свързал се с един човек от Козлодуй и е закупил. След тя се живее тук в София, тя вече е софиянка. В София, след което сме я оставили на паша и никой не е предположил, защото в един без 20... Ще бъде отвлечена. Ще откраднат кобила. Да, значи ние имаме кадри. Вие... Чест прави на госпожа Асенова. Тя е направила собствено разследване. Здобила се с видеоматериал, нали? Да, ние бяхме в полицията, им показахме всичко това и те казаха, защото не могат да направят нищо, защото това не е доказателство. Ние им обяснихме, защото тя е черна, има малко бяло на дясното кръче, има белек на окото, постригана е, казва се Роксана. Един господин просто ми каза, аз не мога да изляза от... районното, да се снимам с едно кученце и да вляза вътре и да кажа, че е моя собственост, но с какво ще докажа? Добре, господине, имаме снимки. Да. Сега, господин Чубански ще покаже благодарение на госпожа Асенова. Госпожа Асенова, покажете им, но да. Това е един клип, да. Нали? Да. Какво виждаме на този клип? Виждаме Роксана, не се вижда, че има белек на окото, но се вижда, че отгоре е постригана и е черна. Като в снимките и клиповете, които изпратихме до полицията, но те казаха, защото там не си... Как познахте вие Роксана на онзи клип с двете деца? С двете деца, защото има малко бяло на дясното кръче и когато доближиш така, походката ѝ е като нейната. Така, походката на Роксана е много специфична, обяснява госпожа Асенова. Госпожа Асенова, ако някой види в момента две деца да яздят кон, да се обади ли в полицията? Да, да се обади в полицията и най-вече да се обадят на нас. А вие как се обяснявате, госпожа Асенова, че посред бял ден най-обезпокоявано две деца, като в кълбойски филм, си яздят на оживено софийско кръстовище? И това никой не му прави впечатление. То като че ли е толкова обикновено нещо? Не, самата истина е най-вероятно, защото родителите им са разбрали, защото ние я издирваме и сме пуснали жалба до полицията и най-вероятно са я дали просто на децата да си я... Да си поиграят. Да, да си поиграят с нея, докато някой от нас... Ама давате ли си сметка колко симпатична игра бе? На двете си дечица давате един кон и го... И ги пускате и София. Да, най-вероятно самата истина е, защото те са им дали да я яздят, за да може, ако видиме децата с нея, просто да си я вземеме. Докато ако я видиме при някой възрастен, трябва да звъннеме в полицията, трябва да стане най-вероятно побоища и разни си и такива. Е, побоища в никакъв случай. Ако я видиме при някой дете, просто ще я вземеме, защото това е дете и не можем да му направим нищо. Какво му кажете? Примерно той се казва Гошко, вие му казвате, ей Гошко, я ни дай кони. Да, тя е наша и да. Това е, просто я взимаме. Гошко слиза от кони и се прибира пеша вкъщи, какво толкова? Така, от полицията ви казаха, че няма да издирват Роксана? Казаха, защото няма да стане толкова бързо, защото нямаме доказателства, че тя е наша. Господине, ако имаш видеоклипове и снимки на самите заподозряни, ги спратиш в полицията, това не ли е доказателство? Аз разбрах, че тези, според вас, това е хипотеза, държа да уточня, които са отвлекли Роксана, са се навъртали последните дни наоколо. Да, постоянно минавах от вкъщи с два бяли коня, един черен, трима... Какви коне? Два бяли коня и един черен.
Постоянно минавах от вкъщи с натварени каруци с железо и минаваха покрай нас, отиваха към пункта най-вероятно да продават и се заглеждаха кой какво прави, кой къде я завърна. Хвърли око на Роксана. Може ли само едно изречение, е така да гледате в камерата към всички, които ни гледат, нещо за Роксана? Ами ще кажа просто за Роксана, ако може ще помоля всички зрители, всички, които я видят или я намерят, просто да я върнат. Много ми моля, върнете купилата на госпожа Асенова. Роксана, 3 годишна, с белек над лявото око, белек над дясното кръче, много спокойно животно. В никакъв случай, ако някой случайно неволно е прибрал Роксана, да не пуска децата да ходят на училище с нея. Това си е, за да е посред бял ден, то е планирано. На Румене. Благодарим. Благодарим ви, да. Върнете Роксана, че е грехота така. Да. Стопаните страдат. Това е пълен абсурд с Румен Бахов. Ние сега